Една от основните задачи на президента Оланд, която обаче не е никак лесна, нали така, господин Роглев? Имаше да, преди добър вечер. Добър вечер. Преди два дни имаше първите протести, които бяха нещо като жълт картон на част от профсъюзите. Какво става? Положението започва да става такава, каквото се очакваше да стане между времето. Само наивните или безкрайните оптимисти бяха убедени в това, че което обещаха социалистите миналата година на изборите ще се случи. И в крайна сметка започват хората да се събуждат и събуждането е много, много тежко. С лош вкус в устата. Е безкрайно лош вкус в устата, тъй като нещата върват все по и по-зле. От страна на правителството и от страна на президента не се виждат никакви конкретни мерки, освен, разбира се, това, което е техните речи, които са непрекъснато наляво и надясно, как те ще обърнат кривата на безработицата до края на годината, как това, как онова, че това е техен приоритет. Да, това общо взето всички разбраха и го знаеха, че е приоритет, но за сега не се вижда нищо. И поради всички тези причини имаше първите действително демонстрации от страна синдикати, от профсъюзите, които пък от своя страна трябва да разберат, че в крайна сметка има и те би трябвало да дадат някакъв положителен знак на това, че трябва да се направят основни реформи във Франция. И последицата от всичко това е, разбира се, и мнение, т.е. публичните сондажи, които са резултатите от публичните сондажи по отношение на президента и на министър-председателя. Президента е около 33%, министър-председател на 30% паднаха. Както си спомняте, миналата година, когато той започна Франсуа Олан, беше около 52-53%. Така че за около 8 месеца той загуби 20%, което е на огромно падане. Затова той се готви, може би в края на този месец, отново да се появи по телевизията, да направи обращение към френския народ, но надали това обращение ще промени нещата. По-интересното е това, което беше казано в интервюто на Саркози, че той не мечтае за връщане в политиката, че му е скучно, но че може би ще бъде принуден от обстоятелствата да се върне на изборите през 2017. Да, това е нещо, което беше публикувано днес, мисля, че беше днес в едно списание. Но изтече предишните дни като сензация. Той изтече предишните дни, но днес беше цялото беше публикувано в едно списание, което е по принцип се счита за дясно и което на времето беше главният му редактор, беше един от основните съветници на господин Саркози. Тя, в интерес на истината, това интервю, което беше дадено днес и това, което изтече, не бе прието с особен ентусиазъм, дори от самата десница, тъй като първото нещо е, че господин Саркози наруши едно табу, което той самия си беше наложил, давайки интервю, и то на такива теми, в които и всъщност позицията и позата, която зае, аз не мисля за политиката, но ако трябва да се върна, то ще е за Франция. В момента че тези приказки звучат малко изкуствени и кухи. Освен това, той самата десница не го прие особено добре, тъй като господин Фион, който знаете, бивше министър-председател, го прие като удар, т.е. на атака към него, защото той преди няколко дена беше казал, че не може да се очаква спасителя, така тук да дойде, пък господин Саркози може би се обиди. А пък господин Купе, който е шефа в момента на десницата във Франция, си зададе въпроса, ма какво ще пак точно в този момент този. Да. А една министърка каза, нека Саркози да гледа своята дъщеря. С две думи трябва да завършим, защото отиваме към новините от Европейската централна банка. Да. Големият проблем на френската икономика, конкурентоспособността, начина по който се чувства бизнеса, има ли раздвижване или настроението е все по-мрачно? За раздвижване особено не се забелязва в момента. Напротив, нещата стават все по-мрачни и по-мрачни, поне това, което се вижда от всекидневието. Имаше един интересен документ, както знаете, миналата година, който беше направен от господин Гала, който в крайна сметка за сега не се вижда нищо. Единствената мярка, която действително е на път да бъде взета, е един така наречения кредит, данъчен кредит за предприятията. Да видим какво точно ще
стане и дали пак няма да се загуби в меандрите на администрацията с безкрайно тежки текстове и сложни, от които в крайна сметка не се получи нищо. Но тази проблема за конкурентоспособността продължава да се поставя все по-остро и по-остро и едно от белезите за това е, че младежта започва да бяга. Благодаря. Любомир Роглев.